залата на съдебен спор. Я да си ви огледам. Аз, че малко остана. Но само за този сезон. Загряваме за лятната ваканция. Здравейте и на вас, уважаеми зрители. Гледате съдебен спор. Аз съм Нана Гладуиш, а това е Пристъп Ивайло Спасимиров. Много ми е драго. Гледай, като сцена, на сцената на Народния театър те да, представяме, нали? Така се усещам, да. Следващия път трябва, като те представим, започва да се покланеш. Ох, че се схванах. Аз пък се схванах. Господи, каква ваканция ще карам, за да се разглобявам. Днес коя дата сме? 17. Още съм на 44 години, нали? На 44 съм, нали още? Май да. Добре, някой обаче днес май поустарява. Шегувам се, Снежки, кажи кой има рожден ден днес. Моята племеница, която живее във Виена, поздравяваме на твоите години. А, значи вече спираме да говорим за години. Да. Така. Нищо не сме казали, забравяйте на колко съм. Да. Така? Тя, как се казва, ще кажем ли? Аделина. Да. Аделина. Да. Аделина. Честит рожден ден. Шегуваме се. Мен пак ми се схвана ръката. Гледа съдебен спор и ще... Ма защо така ми се хваща ръката? Аз наистина започвам да устарявам. Хайде да се насочим към работа, когато за работа забравям за всички болешки. Днес ще разгледаме спор между сестри. Едната е изключила тока на друга, не иначе казана другата, в собствената им къща, но се закани, че ще изпре и водата. Това вече съм аз. Тук се препознах. Но преди да разберем подробностите, нека заедно се припомним избрани моменти от миналото издание на Съдебен спор. Ищецът Валентин Велинов бе завел иск за развод, родителски права и издръжка. Не може той да взима парите на големия син, за да ги дава на вашето дете. Ма как ще ги дава? Кога? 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 Защото аз съм била на два месеца, когато... Провокирате ме! Ответницата Стефка Велинова се представляваше от служебен защитник, който спори иска. Кое точно се засегнахте най-много? От кои негови думи? Еми, че обижда големия ми син, че му вика гей, че ще в малкия викаше му ей, буклучи, ей, ще ти щупа джуките, ще ти изкарам зъбите, е такива работи. Ищецът спечели моралния вод, ето и съдебното решение. Прекратява чрез развод гражданския брак на Валентин Велинов и Стефка Велинова по обща вина на съпрузите. Възлага упражняването родителските права на 5-годишния син на майката Стефка по нейното местоживеене. Определя бащата да взема детето при себе си всяка първа и трета събота от 9 часа до 18 неделя с преспиване, след което да го връща в дома на майката, като го осъжда да заплаща месечна издръжка в размер на 130 лева. Закривам съдебното заседание. Така съвсем синтезирано изглеждаше миналото издание на Съдебен спор. Ама чак толкова синтезирано, че ми е трудно да ви опиша какво е Съдебен спор, ако не дойдете при нас лично. А сега е време да насочи вниманието си към днешното дело и да ви представя ищцата Мария Видинова. Мария Видинова от София завела иск срещу сестра си. Ответната страна в спора се представлява от служебен защитник. Представям ви адвокат Тервел Раев. Ответник Нели Танева. Не се явява, представлява се от служебен защитник, който оспорва иск. Добре дошли на двете страни. Радвам се да ви видя за първи път. Сте естествено при нас вие, но адвокат Раев не е. Затова ще го приветствам отново. Винаги удоволствие. Много ви ценя и като адвокат, и като човек. Благодаря. Мисля, че го знаете и вие, и съпругата ви. Няма да изпадам в подробности, но просто обичам смислени хора. Благодаря. Благодаря много. Как сте? Не много добре. Крепя се. Къпите се. Крепя се. Аз чух, къпя се. Крепя се. Извинявам се, но това беше грешка, която ми се получи, нали? Не много добре, къпя се. Нали, нямам ток, но все още се къпя. Имам вода. Може и вода да нямам. Вече имам. Тоест, имате ток вече, така? Вече имам ток, да. Снощи ми запуснаха вода. А вода? Все още имам вода. Все още имате вода? Още, да. Това вече е направо... Ще побързам да си сложа водомер на етажа. А колко време живяхте без ток?
без ток повече от 3 седмици. Ужас. Да, казусът беше... 3 седмици без ток. Да, сложен за чес даже, да. И за чес дори? Дори за чес. Уау, вашата сестра определено... Определено... Може да... Попиляме. Може ли да пием вода? Разбира се, да. И ние имаме вода още. Макар, че знам ли някой да провери, ако се е спрели, няма да дадем. Диабет, няма да ви дадем вода. Шегуваме се, разбира се. Това стока е неприятно, между другото. Меко казано. Но ще ни разказвате на свещи ли, на акумулатор ли, на какво бяхте 3 седмици? Те първа. 3 седмици се евакуирахме просто. Имаме две дечица на 8 и 5 годинки. Отидоха при татковците и другите баби. Естествено. Аз на друго място при роднини. Ето адвокат Тервел как би слушал обаче, защото чу евакуация и вече нещата станаха... Да, като сирийски бежанци бяха. Като сирийски бежанци, ого! Така беше. Адвокат Раев, сирийски бежанци вече замеси. Ще видим доказателствата. Добре, ще видим. Все става все по-интересно. Уважаеми зрители, очакваме вашите въпроси и коментари на официалната страница на Съдебен спор във Фейсбук. Между другото, ако имате и чаша вода, също може да ни дадете. Знаете, че Съдебен спор е изписал на български език с главни букви, по което се отличава от останалите фалшиви страници. Не, не, спокойно, само не разбрах какво се случи. Хищни ми се, извинявайте. Да се върнем все пак към зрителите. Не забравяйте, моля ви, че може да гласувате за една от страните по делото ищцата Мария Видинова или за сестра и Нели Ташева, която е ответник. Но може да се свържете с нас и на редакционният ни телефон, който е 088-636-3444. След кратко прекъсване ще видим и сестра ви. Иначе казано, ответната страна в спора. Май ти болна, италиански пее, пее, разбираш ли? Да. Италиански пее, ета. Да. И той го удира, да. Аз едва го сдържам да не ходя, той вика, ще отида, разбираш. Майка умира, с това аз влача по болници, да няма надел с тя, италиански пее. Здравейте отново, продължава излъчването на Съдебен спор. Ищцата Мария Видинова е завела иск срещу сестра си, която изпряла тока. Ответницата Нели Танева се представлява от служебно назначения адвокат Тервел Раев, който оспорва иска. Нели заяви, че Мария системно оставила майка им да гладува. Възрастната жена била отведена с линейка в болница, докато през това време Мария пеела италиански песни. Канцонети ще да са. Подробностите от репортажа на главният ни редактор Жоро Игнатов. Разминали ли се? Здравейте. Здравейте. Жоро Игнатов съм. Много правилно разбрахте, че съм от Съдебен спор. Много ми е приятно. С нас се свърза сестра ви, Мария Видинова. Тя твърди, че от 4 години се грижи за вашата майка. Вие живеете в Англия, не се интересуват от възрастната ви майка. Също така обаче си взимали пенсията. Така ли? И вие ми кажете така ли? Ами, аз защо изимам пенсията, попитали ли се? Очаквам вие да ми кажете. Ами, значи, когато майка ми се нуждава от някакво лечение, на мен ми се обаждат за пари, за да плащам лечението. Което аз мога да докажа във вашия съдебен спор. Като, например, смяна на тазобедрена става. 3000 лева в Пирогов. Така, имам бележка за което. Така, те получаваха пенсията. Вие плащате разноските, да, а грижите, кой ги е поел? Тя до преди това нямаше нужда от грижи. Тя пада тогава и си чупи ставата. Преди това тя ходеше на работа, пенсионерка, и ги издържаше. Издържаше? Да, и къде живееше? Къде живееше майка ти? Мене, в у нас. Къде? У нас. Къде? В апартамента ми. В кой апартамент живеела майка? И след това в свобода. Е, къде имаш? Тя живееше, ето тук, ела да ви покажа. Моля? Кога е живяла в хиподрума майка ти? Да, госпожа Видинова казва, че е видяла линейка преди 25 дни,
да извозва майка ви, но не знае какво се е случило с нея. Защо не слезе, като си видяла? Къде да сляза, да гоня линейката? А, защо ще гониш линейката? Преди това... Кога викнах 3 часа, бе? Ти къде беше? Къде се викнала? 3 часа ти би гледаш от прозореца, ти виждаш ли ти? Ти 10... Да, 3 часа, 3 часа през нощта, 3 часа. От майката ми сте зетя. Зетя сте вие. Да, аз съм зет, да. Той 3 години я гледаше, докато аз съм в Англия. Аз викнях линейката 3 часа. Да, той 3 години я гледа от прозореца. Тогава, когато ти живееш, от колко години ти живееш? Аз живея тук от 2014. Може ли тук нещо? Госпожо Видинова, за 25 дни вие не се поинтересувате къде е майка ви. Не, не, не. А, добър въпрос. Как е не? Добър въпрос. Жива ли, умряла, въобще не зная къде е. След като е правила, тя ме скарахме се. Моля, скарахме се. Аз спирала ли съм да се греша? Вие сте се скарали с сестра си, но не и с майка ви. Не говориш за финансово, за нас не се сега. Добре, ще тръгнем етапно. Да слушаме сега. Аз съм в чужбина. Тя гледа майка ми. Първия път пада, троши се, плащаме. Възстановява се майка ми, идва тук, жената няма нужда от грижи, нали, да споделиме, няма нужда от грижи. След това, понеже поради, по време на операцията и се спира лекарството, което тя има за тироидната си, за жазите, идвам си в поредната отпуска, майка ми е 43 кг. Ще ви заведа в GP-то да попитате кой завежда тя на доктор. Те дава фира. Значи, тук се дава манджичката, но грижите лекар ти не. Тогава аз прибирам картата, господин Игнатов, защото те получаваха до това време карта. Партата, да. Вие защо не се гледаш? Аз не съм я видяла. Спомняш ли си, ти не живееш тук тогава, душичка? Аз не живея тук. Аз имам, да, не живееш тук. Аз имам дори видео душа с тебе. Имам и видео душа с тебе, да, как тя е 43 кг. Аз обирам негативите, по която не живея, отивам, но водики майка ми на доктор. Ма защо водите тази? Няма да че. Ти не виждаш, че майка ти е станала 43 кг. Къща. Сутерен, два етажа и таван, чия собствено си къщата. Говориш ме за неща, като наполовина. Тук е разделена къщата. Да, мама е не. Тук преди два месеца и преди. Двете сестри сте са собственици. Да, така. Майката, чий дял е живяла? В нейния дял живее. Добър въпрос, в моя дял. Тя започва да кърви. На колко години е майка? 74. В момента, в който тя започва да кърви. Моля? Кога се грешила това? Тя си ходеше, тя си правеше абсолютно всичко. Преди да пада, преди да пада. Тай, децата се гледат сами по вашата логика, не така ми казвам. Но аз не разбрах каква е причината. Близо месец вие да не се е поинтересуват от майка ви. Ето такава е причината, че просто трябва да влизам в такива отношения, които не ми се иска да ги коментирам. Никога не съм спирала. Така или че влезнах в отношения. Причината да сме тук, той че вече имате влошени отношения. Абсолютно. В момента, в който аз съм получавала, независимо къде се намирам в света, признак, че майка ми не е добре, отпуска и се прибирам. Това може да се подокаже от всички болници в Англия, в които съм работила. Така че, когато майка ми е била душа, аз съм... Добре. Медицинска сестра, Първият път, когато беше кръвнала, тя ми се обади и аз дойдох. Така ли беше? Да, така беше. Преди няколко месеца. Така беше. Аз бях тук, дъщеря ми е закарала в болница, докато... Кой да е закаран? Картата е закаран. А ти какво ви е грижа? За майка ви или за това, кой харчи пенсията? За парите! Кой сервира сутрин, обед и вечер? Какво е сервираш, бе? Тя два месеца повръща, бе! Ти луда ли си? Колко пъти повръща? Аз колко пъти те питам, какво да ви даде на доктора, бе? Връщане, бе! Кога е повръщала тя, бе? Когато каза, а тя повръща, аз казах ли да веди на доктор? Не мога да се разправям, няма кой! Кога ще казвам за веди на доктор? И аз пащам самолетите и пристигам. Не дей, защото... Колко пъти? Училище, бе. Кой лъжеш ти тук? Кой си фанал? Детето е с астма и ти му спирам тока, бе, жена. Другата претенция към вас е, че преди броени дни сте отрязали тока на сестра ви и тя, заедно с дъщеря и двете внучета, стоят на тъмно. Искате ли сега обаче да видите? Аз ще ви покажа меседжите от моята племеница, които аз, понеже не живея тук, как си... Вашата племеница е нейна дъщеря. Да. Да платиш тока, 213 лева, трябва да се плати тока. Аз, извинявайте, като живееш в чужбина, първа на първа чужбина живеем, разбираш ли? На един ден сме намерили цялата къща. Точно за... Да, аз съм разрешила на дъщеря и да се закачи на времето. Лелю, моля ти се, за да влезе по-бързо. Моя грешка, нали? За да влезе. Тя не плаща тока, така ли? Моля? Тя не плаща тока. Не, оговорката беше тя да се закачи за временно и след това да си направите партида.
Такава ли беше оговорката? Тя не знае въобще кой е. 10 години вие правите години пътувания. Чакаме. Изнудват ни непрекъснато. Тая партнерина ли е на майка ми? Тя не е твоя. Кой е закарал това? Защо? Фудба, кой е такова? Ама майка ми, защо аз съм въщава тази партнерина? Ама когато не си живяла е правен ток. Ти живяла ли си тогава тук? Добре, не съм живяла. Тогава какви претенции изискваш? Ама партида да е твоя. Защо? Закри като си откри нова партида ти. Защо? Нарочно, защото ти се отказа от майка ти. Да. А партидата е на майка ти. Ето, плащаше тока и кой живееше в къщата? Да, ми плащаше тока. Да. Обаче, след като вие живеете. Живее тук, нали? Те и майка ми, мислите ли, ето печката с дърва, че майка ми харчи 100 или половината трябва да плащаме? Дали майка ми харчи 100 лева? Печка на майка ми, защото не съм ми оставила на студено, като запаля. Съкън, моля ти се. Не, обаче ви накара вие да закриете партидата. Това, че трябваше да платите 240 лева ток, при положение, че не сте живели тук. Не, половината предложихме, 100 лева. Нямам половина, аз нямам 100 лева ток. Кажете ми, нали признавате факта, че към онзи момент сестра ви е живяла в чужбина? Да, и сте се отказали. Кой е натрупал тази сметка? Да. Коя точно сметка? Ми, 240 лева. Ама аз съм... Две сметки. По 5 кофи дърва злачен на ден. Докато запаля печката и включвам електрическа печка, включвам бойлер, за да я мия, готвя. Майка ви, да. В тежест ли ви? Не. Абсолютно, да. Какво значи да? Аз готвя за децата, свалям и на нея. Абсолютно, да. Кремчета, сладкищата, всичко разбира. Аз като дойдох тя, холодилник беше празен, че папара в носите чаки и накрая храна. Аз какво казва, че тя е диабетичка? Винаги да има нещо в хладилника, да има тя да яде, защото ти, когато преди да изсвалиш, тя не може да се качи догоре. Да разбирам ли, че има случаи, в които жената е била гладна? Хладилника е празен, тя не може да се качи по сол. Аз как дойдох в Англия, хладилника е пълен, разбираш, храни всичко трябва, разбираш. Добре, и като живеете в чужбина, да. Защо тогава не плащахте на някого да ви отменя? Да. Да помага в грижите. Тя нямаше нужда. Сега вече има нужда и ние плащаме. Да, я питайте къде е тя, защото тя знае къде е. От един месец не знае къде е. Не знам къде е. А, не знаеш. Еми няма, може да предполагаш много. Добре, добре. Обяснение къде е майка ви? Няма обяснение къде е майка ми. Нека да кажа, това е първа хирургия, предполагам, тази работа. Не, не е първа хирургия. Ще го заведеме Жоро Игнатов да види къде е. Заведете и Жоро Игнатов. Аз се питам за майка ви, поделяла ли е при кого иска да живее и кой да се грижи за нея? Коя от двете дъщери? Тя се отказа от това, да гледа, разбираш ли? Защото тя поема. Вириш ли? Оттам идва тръгна нещата. От 5 ден дойде. Вие също сте съсобственик на този имот. Откривате си партиде на ваше име. Вие си плащате вашия ток. Вие си плащате вашия ток. Партидата е открита преди тя изобщо да дойде тук да живее. Добре, защо е закрита притвърба? Гудбай, Дарлин, гудбай. Ама гудбай, приключихме разговора. Хубав въпрос ти се дави. Ама няма да излезе. След като не искам да говоря какво е правено и какво е давано и въобще какво се... Вие не си затворихте устата. Няма да е какво. Представам си какво ще стане, ако си отворите. И тръгваме от къща в къща. Вие сте потвърждението на приказката, че една майка може да отгледа 100 деца. 100 деца не могат да се погрижат за една майка. Да, 200 пулс на моята майка. Колко ще ти изкара години тя с 200 пулс, 40 килограма? Ама не си мисля, като си видяла. Ти къде си била? Еми къде живееш? Къде да знам? Къде живееш? София. Как си го обяснявате? Неглижиране или желание да уморите жената и да се шири? Тя беше в тежест. Тя искаше. Нека умре, вика. Знаете ли сега? Аз съм така. Да. Изречили ли сте тези думи? Да. Боже, да... Да. Защото си изучила и други думи за други хора, по селото ще ти съберем хора. За мъжа ти, за баба ми, където идвала при теб и така нататък. Хората с това казват, не се очудвай с братя. А за другия ми мъж? Мъкни сега. За другия ми мъж нещо да кажеш. За кой? За втория ми мъж. Не, за него не там. Го гледаше него много добре. Не знам защо и майка му гледаше. Не знам. И за това те изгоних от там, разбираш, защото като парсал. Това се прибра от там. Сега ще ви кажа. Приемат мъжа и ме изпраща в Пирогов. Нали там я приемаме. След това заваждаме в хоспис. Колко пъти ходи на свиждане на майката? Я закарваме в първа хирургия, където тя е била старша на първа хирургия. Закарваме там, спасяваме. Хората я гледат
снимат много добре, наливат я хубаво с кръв, тя си е добре и сега е отново в хоспис за по-специализирани грижи. Да. Нещо да желаеш? Да, и плащаме. Да, виж, ние плащаме. В хоспис. Да. Да. Тя как се чувства там? Чисто емоционално. Чудесно. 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 Ето това се искаше. Просто да дойде да се попитам. Трябваше аз да дойда, за да разберете къде е майка ви. Да. Тя пита, тя пита. Добре, добре. Майка е болна, италиански пее. Пее, разбираш ли? Италиански пее. Ета, ета. Да. И той го удира тя. Аз едва го сдържам да не ходя. Той викаш оти да разбираш. Майка умира с това, аз влача по болници. Няма надя с тя италиански пее. Как не знаеш, е болна? Три часа те викнах. Линейка, бе. Тук линейката влезна до тук. Като линейката взима болната и майка тя пее на италиански. Италиански пее. Как ще пее в 3 часа? Не, не, в театрина. Ти не е смешно. Приемам го това. Аз мислех да рисувам всъщност. Не, отдавна мислихме това. Да? Резил е голям. Резил, да. И то ще дойдехме да дойдем, нали казвам ви, и свидетели, щех така да ви събера едно половин селото, да не кажем и повече. Сега съм ви дошъл на крак. Използвайте ме по предназначение. Какво имате още да споделите? Малко, ако можеш да ми обърнеш внимание и пак да ми отговориш. Защо спря тока на детето с нас? Ти ще да поемаш майка ти. Защо майка ти? Вика, тя вика майка ти. Твоите не е майка, аз какъв съм ти? Ама аз какъв съм ти? Аз какъв съм ти? Аз какъв съм ти да ти бъде на болната? Това наказателна акция ли беше от ваша страна? Защото тя не се грижи. За майка ви решихте да я резнете това. Да, нейната дъщеря ми написа, аз ще ви покажа меседжите, всичко ще ги е спринтирала, съм ги всичко. Капана да пукнеш и така е. Да, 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 да. Цял живот дава. Аз казвам как може да оставите баба ти така. Да, да, да. Как може да оставиш баба ти така? И тя ми казва, баба ми не ни е дала една бомбонка на децата, ето сега ще четете. И за това, разбираш ли? Да, това е така. А, така. Старбах си откраднат живот. Да, кой ни е ждана? Изолацията, така е. Много грозни изрази от страна на племеница към лелята. Е, слушай сега, слушай го за всичко. Аз нямам баба отдавна, ясно ли ти? Нито децата ми имат прабаба. Да, и аз пишам, що не ти дава пари, ти не си за пари, не ти си толкова извисена. И тя пише, да, защото децата ми пораснах и една бомбона не им е купила, но пък им е дала ток. Е, добре, ток е дал. Добре, унемявам. Унемяваш. Айде, довиждане сега. И си гледа, ето затова го изключих, защото бомбонки не ви е купила. И ще си купили. Да, ще искаш да ти кажа пред него. И водата ще ви спра. Да, сега, да, и водата, да. Добре, добре. Защото душа, бомбонки не ви е купила, но пък имате вода, имахте ток, да, имахте много други неща. Значи тази ограда няма да прави за изолация, аз се си продавах. И слушате ме и мене, в крайна сметка. Продавах си апартамента. Да, вие не си направили нашата изолация. Добре, така ли, иначе цялата къща е нашата изолация. Направихме изолацията, разрушихме покрива, направихме чисто нов покрив. Аз имам бележка, как съм ви изпратила 7000 паунда. Пари, ограда, ток, а уважение, обич, признател. Уважение няма, бе, уважение. Аз съм дал. Ма как искаш от безработен мързел да ти говори за това? Аз съм 29 години труд, стажно жена, ти луда ли си? Верно ли, бе? Да, бе. Верно, изпрати работи. Хората имат 43. Съкратиха ме. Еми, няма ли друга работа? Аз съм здрава, права. Съм здрава. Само не ми стане ясно как се здобихте с тази къща. По наследство ли? Не, тя ни я прехвърли. И в момента, в който ни я прехвърли, започнаха проблемите. Майка ви ни е прехвърлила къща. Да, тя ни разделя. Кои проблеми започнаха? Еми, проблемите започнаха. Да, бръсаха, защото може ли малко вода? Е, там вземи си вода, колеги, да не съм... Проблемите започнаха от тогава. Кои проблеми започнаха? Вече нямаме ние майка, не ни трябва майка, не ни е дала майка, нищо. Нарете меседжите сега. Бомбонките. Ами я си гледа работата, бе. Я си гледа, това е твоята дъщеря с твоето възпитание, бе. Какво ще ми каже? Бомбонки не ни е купила, ето то. Доказателствата за господин съдията там. Айде отиваме. Примерно засегната от това, че добре сте внимателни. Дъщеря ви се чувства обидена от вашата майка, нейна баба. А тя живее в нейна къща. Да, да. Ако майка ви не беше направила тази, да не кажа глупост, да ви прехвърли при живе къщата, сега щяхте да се въртите на петичка покрай нея. Предлагам да закриваме цирк. Цирк е безкрайен, боже мой. Ами, поредното уникално видео в съдебен спор и ефира на Нова телевизия, което аз ще запомня с това, че
как започна с душичка. Минахме през Goodbye, Darling и завършихме някъде към края с безработен мързел. Да, аз съм си взела трудовите книжки, да ви кажа. Добре, чудесно е, което ме насочва всъщност към най-важното. Че след това видео с всичките обиди, викове, крясти, които чухме, SMS-и, които прочете Жоро Игнатов, може би наистина е добре да се насочим към трудови книжки, към доказателства, към адвокат Раев и към същинският съдебен процес. Всички да станат, влиза почитаемият съдия Иван Сотиров. Добър ден, уважаемо жури. Госпожо Гладуиш, днес сте бяла и, както винаги, добра. Седнете. Откривам съдебното заседание. Започваме веднага по традиция с истцата. Госпожо Видинова, имам поне три уточняващи въпроса към вас. Налага се с ваша помощ да разясним през кой период сестра ви, Нели Танева, е била в чужбина, а пък вие сте плащала тогава тока и водата. През кой период? През последните 10 години, а тя в чужбина е много по-отдавна. Тя и вие за всичките тези 10 години сте поела този ангажимент да заплащате ток и вода. Да. Каква сума сте платила общо за двете като съсобственици? За вода и за ток? Ами за тока средно взимате около 230 лева на месец, излиза сметката. Така? Лятото? Лятото водата? Под 150 лева. Така? Сме... А водата? Водата я плаща тя. И през 10-те години? Това ще ми одреш. И през 10-те години, или за които споменахте? Да. Носите ли по-тежни документи, фактури, разписки, бележки? Не носите? Не. Аз, понеже друга ми е болката и да... Това е истина. Ако Нели е била... Тя сама го признава в репортаж. Госпожо Видинова, ако Нели Танева е била в чужбина, т.е. не е ползвала вода и ток, защо да ви дължи... Част от тези защото суми. Мъжа и когато видяхте, да, съпруга, години да. Е бил, е живял в къщата, без да е платил нито веднъж. Тя е сама в чужбина, без сама, мъжа си. Да, и той ходи, но как да кажа? Сестра ви, нямате отделни електромери, нямате отделни водомери. Общо вече е. Имаме... От кога го имате това? От вчера. От вчера? А защо се оплаквате? Написала сте ми в вашата искова молба, че Нели е изпратила хора да ви спират ел захранването на етажа. Това вярно ли е? Ами дойде някаква бригада, която не беше от ЧЕС и аз не знам какво се случва. Това съм си го помислила в суматохата, може би. И тя преди това получих заплаха, че тока ми ще бъде спрян. Тоест, а водата? Значи... Заплашвала ли, че водата заплаши ще ви спре? Човека заплаши в ефир, че ще ми спре водата. Нели Танева, електроразпределително дружество ли е? ВИК ли е? Нямам за да спира? Никаква идея, господин съдия. Какви пари ви дължи сестра ви? Не мога да го изчисля, защото ви казвам, че когато той е тук... Имате ли твърдения за други разходи? Извън водата и извън тока? За лекарства, за поддръжка, за ремонт? Случвало се. Как да ви кажа? След като тя получаваше пенсията... Лекарства за кого? За майка ви? Получава, да, за майка ми, разбира се, става въпрос. Тя и отделя около 200 лева, не повече се връзват, на месец, като никога не е изпращала пари. Буквално се изтърсваше портмонето, като преди да замине. И аз я питах кога ще дойдеш, т.е. кога да плащала очаквам. Плащала ли сте лекарства? Айде така, плащала преди да дадем думата. Плащала дъщеря ми, да. А дъщеря ви? От... Колко е плащала? Около 45 лева излизат лекарствата на месец. На месец? Грубо казано. И да, е поемала вашата дъщеря? Разбира се, да. Парите, които е оставил, нали ви казвам, са около 200 лева на месец, не повече. Адвокат Раев. И за храна е това, и за ток, и за лекарства. Ако пенсионерите са доволни от такава пенсия, то моля ви значи, да чуем адвокат Раев. Добре, госпожа Видинова. На мен оцеляла това. Да. Нека да чуем адвокат Раев. Колега, преди да чуете доклада по делото, за да оформим и исковете, искате ли да питате нещо истцата като уточнение, като някакво разяснение? На правната рамка. Да. А бихте ли казали, госпожо, към момента, в който твърдите, че е дошла бригада да спира тока, само един електромер ли имаше на адрес? Един електромер имаше, да. Да ви попитам, вие имало ли е случай, в който не сте си плащали сметките към ЧЕС? Само може един да път. И за месец, няма да. Само един път се случи объркване, просто
И да, тока го спряха. Ето като един я го платихме ние, да имаше вече и друга сметка. Стана просто объркване. И последно, дъщеря ми си го плати и възстановиха ни захранването. Вярно ли е, че сестра ви е плащала за операцията на вашата майка? Да, вярно е. Като от пенсията, която е около 300 лева, аз не знам колко е, не знам до ден днешен, тя, давайки по 200 лева, значи е правила удръжки от останалите пари, така че майка ми си е платила стават. И по мои груби сметки има и за още една, да пази Господ. Към още една, да, още една става. За още една става. Ми спестени за 5 години малко получаваме. Злокомно, малко злокомно звучи. Извинявам се, казах, да пази Господ. Сега, колега Раев, достатъчно въпроси. Сега искам да чуя становището ви, като служебен защитник. Първо, по допустимост, по основателност на иск. Имате ли доказателствени искания? Доказателства, уважаеми, няма да сочиме. Допустиме иска, но категорично не е основата. Госпожо Видинова, доказателства носите ли? Нося да... Какво носите? Понеже ми спря тока и засегна интересите на децата ми, стресира ги. Имаме дете с астма, големия ми внук е Стелк, 50%. Той там ли живее? На адреса ли? Разбира се, децата така, ги дайте ги на пристава, като... дайте ги на пристава, за да ги погледнете из доказателства. Ето самодокументите. А след това да ги дам и на адвокат Раев. Докладът, колега, това е по-скоро към вас. Докладът по делото е неоснователно обогатяване, неуредени отношения между солидарни длъжници, заплатени за истцата лично, лично за нея и вместо ответницата разходи. Вода, енергия, лекарствата на, за болната ви майка, включваме ли ги тук? Ами, претендирате да. Ли ги или не? Да. Добре. Искания по доклада, възражения за корекция? Възражения. Добре. Сега, вие ни представяте доказателства, рецептурни книжки за ваше внуче, така ли? Да, това е ежедневна инхалация с лекарство, което той трябва да получава всеки ден. Това му е терапията и аз без ток просто нямаше как да... И ви искате да кажете, че спирайки тока, тя е... Искам да кажа, че поставя под заплаха живот и здравето на дете с увреждане. Заради здравословното му състояние. Да, това всичко само е за вашия внук, да? Да. Епикризи? Епикризи, две експертни решения. Телк, да. Виждам много епикризи, много, консултации. Да, много сме лежали сме с него. Три експертни решения, рецептурна книжка. Пристав, моля, дайте ги на адвокат Раев да ги погледне. Какво последно като претенция имате? Колко пари? Въобще даже не знам за пари дали да говоря. Моите претенции не са пари. Това, което причини на внуците ми с този атентат, дето ми го спретна. Госпожа това беше Видинова, ужасно. Преди да ви скочи адвокат Раев, искам да ви кажа. Разбира. Погледнете ме. Не дейте да предявявате от името на ваши внуци, малолетни или непълнолетни, защото техен законен представител са родителите на вашите внуци. Не вие. Вие нямате права. Спора безпълно. Между нас за това. Спора е между две сестри за вода, за ток, за лекарства. Така. Трябва да кажа колко финансова... Колко вода, колко лекарства. Айде да ги кажем трите пера, преди да дадем думата отново на адвокат Раев. Колко за ток, колко за вода, колко за лекарства. За водата нямам претенции, нали? Добре. Тя партидата беше на майка ми. За тока? Колко за тока, да речем, грубо казано, около 4000 лева. Добре. За лекарства? За лекарства. Добре, нека да сложим и лекарствата там. Не мога да преценя просто. Не съм а лекарствата в тези 4000 ги вкарваме, така ли? Да. Там ли ги? Да. Те се никога там не е оставена без лекарства и без храна. И това не можах да кажа. Това е абсурд. Това просто е абсурд. Аз от горния етаж да я оставя гладна, а тя да я храни от Англия. Това не знам. Адвокат Раев, становище по конкретизираните размери, становище по доказателствата, които ви предоставихме. Господин съдия, аз набирам тези документи за абсолютно неотносими към настоящия спор, тъй като те касаят здравословно състояние на определено лице. Очевидно е, че дамата ищец търси някакви пари от сметки, нищо общо с здравословното състояние. По отношение на това конкретизиране, аз считам, че то не почива на каквито и да е било представени доказателства в нещото съдебно заседание. Сега, нека доказателствата, които ни предостави госпожа Виденова, да останат при вас. Съдът ще ги приеме като доказателства по делото, но по отношение на тяхната относимост към предмета на спор, ще се произнеса с мотивите на съдебното решение. Госпожо Виденова, какво решение
давам ход на делото по същество и сега започваме устните състезания. Какво решение да бъде срещу вашата сестра Нели Танева? На какво да я осъдим? На тези 4000 лева ли, които преди малко ни уточнихте? Нека да я осъдим, също и за обиди, които ми отправи в ефир. Абсолютно бях... неоснователни. Какви бяха обидите? Че съм мързел, че съм... че не работя. Аз и гледам внуците, затова не работя. Не съм добра и със здравето също така. Имам диабет, имам... Замързел? Ред други неща. А за Дарлинг? За Дарлинг го приемам като закачка. Добре. Сега, понеже сме дали ход... Както и за майка ти, нали? Тя не е твоя майка, тя е само моя майка ти. Добре. Добре. Това вие го считате за обидно, но сега ще чуем... Обидно засягам. Сега ще чуем пледуарията на адвокат Тервел Раев, който е служебен защитник на, да, на Нели. Слушам ви, колега. Уважаеми господин председател, аз ще ви помоля да отхвърлите така предявен иск от страна на ищата, тъй като същия абсолютно не е доказан както по основание, така и по размер. Безспорно не беше показано нито едно писмено доказателство в посока това, че ищата е плащала такива сметки. От друга страна, абсолютно по безспорен начин се доказва, че моята доверителка е изпращала регулярно суми от размер на 200 лева за, за месечните грижи на тяхната майка, както е помагала за водата и за другите консумативи. Така че аз лично считам, че ищовата претенция е абсолютно неоснователна и в тази посока очаквам вашия съдебен акт. Отеглям се на съвещание. След малко ще чуете съдебното решение. Всички да станат. Да тръгнем все пак от това, аз пак се връщам, нали, на това видео и нещата, които се говориха в него и видяха, но все пак да тръгнем от нещо там, което имаше няколко ключови момента. Единия беше с това как майка ви е припаднала. Тоест, извикана е линейка, вие казвате през нощта, а пък зет ви каза през деня и че през деня, докато линейката е била там, вие сте си пеели канцонети, италиански песни. Каква е истината? Истината е, че беше през нощта. В колко часа? Около 4 без нещо видях покрива на линейката, когато станах. Все пак съм чула някакъв шум. Видях покрива на линейката. А добре, защо висок. Те живееха с нея? Тоест, тяхната част е заедно с нея, така ли? Това ли те разбраха, че... Тя има две части всъщност, благодарение на мен. Аз и отстъпих долната част, обитаемата, половината и взех празния таван. А вие защо не слязохте все пак? Защото не съм чула. Той не ме е извикал. Нали видяхте линейката? Виждам линейката, но тя тръгва. Аз виждам, че... А защо не слязохте да говорите с сестра си? Няма е сестра ми, госпожо Гладович. Тя е в чужбина. Тя е в чужбина, той само... Той кара само... Това, като предишния Жеди път. Тя кръвна, така да се каже, предишния път съвсем наскоро, може би преди 2 месеца. И тогава я закарахме ние. Случи добре, се през тогава, деня. Как казвате, нямаш друго нещо, защото направи последния още нещо, което казахте преди малко, че, нали, вие сте тук и я гледате, а как тя я храни от Англия. Ами да, ма ето пък сега излиза, че през... Когато е удобно, значи Зед ви е там. Когато е удобно за версията, Зед ви е там. Значи той е бил там, той е извикал линейка. От един той... месец беше там. От един месец. И даже прословутите 120 паунда, за които става въпрос, че е изпратила преди един месец, тя казва така, аз ако знаех, че той ще си, той ако знаеш, че мъжът ще си дойде, как може да не знаеш, но това е друг въпрос. Като... Нямаше да ги изпратя. Тоест, аз какъв... какво? Да, добре. Какъв е случая с тези SMS-и? Защо вашата дъщеря толкова много се е озлобила? Искам и това да кажа, че моите... И какви са тези SMS-и, които е пращала по отношение на леля си и баба си? Тези SMS-и, дъщеря ми живее с... Ние живеем заедно. Преди аз да се появя през 2014-та, тогава почина мъжа ми и аз просто се прибрах при децата и при майка. А съпруга на дъщеря ви? Нямат брак. Там ли е? Не, не, не. Добре, окей, тя няма е самотна да майка. Разбрах. С две деца. Добре. И аз и помагам. Добре. С децата и гледам, да, майка. И защо се удоби е така? Какъв е случай с тези SMS? Случай с тези SMS и Как да кажа, дъщеря ми я гледаше преди аз да се появя, това исках да кажа. Преди аз да се кача горе през 2014, я гледаше дъщеря ми. Да, тя ходеше тогава, ходеше, но домакинството им беше общо. Дъщеря ми тогава беше по майчинство и с пенсията на бабата си живееха сравнително добре. Тогава пенсията всъщност се получаваше, да, от... получаваше. Тя си я получаваше, майка ми, да, да, и я даваше на дъщеря ви. А защо не... преписа къщата тогава? Защо остави къщата на... Къщата е преписана още през 2009-та.
през 2009-та и прословутата партида, за която тя говори обща, ние влязохме през 2007-та в къщата тогава партидата. Ама къщата сега на кого е в крайна сметка? Разделена е пополам. Разделена е. Единият етаж е мой, другия е нейн. Адвокат Раев, след мъничко, нали, ако искате, просто помислете за въпроса, които имате, както и разбира се публиката. Така че чувах някакви неща по време на същинския съдебен процес, така че очаквам да ми ги кажете след малко. Имате още една минута да гласувате на страница на съдебен спор във Фейсбук. Може да подкрепите една от страните по делото, истцата Мария Видинова или сестра и Нели Танева, която е ответник. А ако искате, ответник ще я кажа и може би Дарлинг, ама сетих, че вие сте Дарлинг. А ако искате да разгледаме и вашият казус, потърсете ни по някои от следните начини. Телефон 088-636-444 на адрес град София 1592, булевард Христофор Кулумб, номер 41, нова телевизия за съдебен спор, както и на имейл sporme@ntv.bg. Не забравяйте обаче, че трябва да посочвате и телефон за обратна връзка. Сега прекъсваме за малко, след което ще видим моралния вод и съдебното решение. Ето ни отново след рекламите. Днес разглеждаме епизод на съдебен спор, който условно сме нарекли сестра ми спря тока. Твърди истцата Мария Видинова, ответницата Нели Танева, се представлява от служебно назначен адвокат Тервел Раев. По време на рекламите даже говорихме за нещо. Аз разбрах от публиката в залата, че всъщност вашата сестра няма деца. Какво друго може да ми кажете вие, което аз не знам? Хайде, кажи, кажи Иване, или Обена, кажи ти, че микрофон е в теб. Да питам, как така... Говори на микрофона. Как така идва проблема само когато картата на майката е взета? Значи до сега не е имало проблем, докато взимат пенсията. Сега няма вече пенсии, вече проблем. Ага, разбрахме. Ето, да каже госпожа Винова. Хайде, кажете. Сега ли започна проблема, като взеха картата? Не, не. Картата е взета преди 5 години. А преди това? Преди това тя се получаваше пенсията и живееха. И т.е. проблем нямаше? Ами, няма проблем. Ама сега като... има? Еми, сега има. Карта. Не ме разбирате погрешно. Ма други въпроса, че тя пък защо взе картата? Ами ето, беше друг, доволна ами от вашите грижи. Да кажа, това... Защо взе тя картата, след като никаква каза, няма? Аз ще се грижа. Е, и как се грижи? Еми, ето, отговорете ми вие. Отговорете ми. Сега сама да задам един въпрос. А, да, обаче и аз искам да задам после един. Сега накрая ще скараме кой ще пита. Слушам. Да. Продава си апартамента, госпожата. Отива да си живее при децата и иска да купира всичко. Може ли да ти искаш отчет за това парите от апартамента, къде отидоха, да кажа? Чакайте, чакайте. Дамите винаги са с предимство. Радито, като беше в чужбина, изпращаше ли да помага на децата ви? Не, пари, не. Сина ми работи в Англия, шофьор, вашия син. Вашия син. А и това, обаче всичко остава. Аз се пак да ви питам, вие отидохте ли да видите майка си? Кога? Сега? Сега не. Сега защо? Не. Трябва да започна тогава от много, много, много. Ама защо не отиде? Колко дни вие не сте виждала и чула майка? Виждате го колко е агресивен. Колко е агресивен и аз трябва да се бия с него. Не имахме... Да. Да, оставете, после ще ги подредим. Ми тя я въдвори в хоспис. Защо не ми я остави тогава? Защо я въдвори в хоспис? Кажете. Майка, ви има ли телефон в този хоспис? Не, тя няма комуникация никакво. А вие знаете ли името на хосписа и защо не отидохте? Чакайте малко, аз искам да разбера нещо. Към майка? Аз трябва да обичам. Майчината любов. Добре, де, добре. Вие разбирали ли сте се някога? Моля ви сега обаче за малко тишина, защото нищо няма стане ясно. Вие разбирали ли сте се някога с сестра? Никога. Никога? Не, не сме. А все пак, сме... имате ли намерение да отидете да видите майка си? Разбира се, че имам, аз я знам къде е, но нямам достъп. На мен ми се отговори от хосписа. Вие сега ли, без да се представя, без да кажа името на майка ми, ми се отговори, вие сега ли се сетихте? Тоест... Достава. Може ли да видим как са гласували хората в залата? Всичко беше подготвено вече. За съжаление, повечето от хората в залата застават на страната на вашата сестра. Сега да видим как са гласували и на страницата ни във Фейсбук. Не, не става въпрос за това дали имате против. Нека да чуем съдебното решение. Това е най-важното. Всички да станат, влиза почитаемият съдия Иван Сотиров.
съдебно решение по исковете на Мария Виденова срещу сестра и Нели Танева. Съдът намира следното. Безспорно е, че страните са сестри и ползват отделни жилищни етажи в обща къща. Претенцията на истцата Виденова е за 4000 лева за електрически ток и лекарства, които е платила вместо ответницата. Адвокат Раев, служебният защитник на ответницата Танева, оспорва исковете като недоказани. Съдът е сезиран с искове за неоснователно обогатяване, респективно за солидарни задължения за консумативни разноски за електрически ток и лекарства, погасени от един от длъжниците. По отношение на солидарните длъжници, това, което е платено на кредитора, трябва да се понесе от тях поравно. За тези суми обаче не се представиха писмени доказателства. А за парите, дадени за лекарства на майката, не може да иска връщане онзи, който съзнателно е изпълнил един свой нравствен дълг. Воден от изложеното и на основание член 55 от Закона за задълженията и договорите, съдът реши. Отхвърля изцяло като недоказани искове за консумативни разноски и лекарства, заведени от Мария Виденова срещу сестра и Нели Танева. Закривам съдебното заседание. Все пак се питам и аз съм и тогава тази става, защо се спомена от вашата сестра? Така приключва днешното издание на Съдебен спор. Бъдете с нас и следващия уикенд. В събота ще разгледаме иск на бивша приемна майка срещу гуичето на детето, за което се грижила. Но все пак да се върна на темата, защото пък ми направи впечатление и хвалебственото отношение на вашата сестра. През цялото време говореше тя какво е направила. Всичко тя беше направила. На мен пък и това ми направи впечатление. Станете с Нова телевизия. Благодаря.